всички! Първият епизод от моето Майнкрафт телефонно оцеляване. Виждаш ли мен? Ами да, и днес мисля за този първи епизод да махна развели. Са много нахални. Виж ги бе! Как влизат в къщата? Виж ги, само влизат и излизат. Оу! Забравих, че пека пържолки, бе. Мале, даде ми експи. Много са нахални, бе. Елате ми, бе. Ще ви бия с лопатата, бе. Ела, бе, сладур. И ако се чуете, защо съм с толкова малко това е защото тук имаше много крави в селото и аз ги убих всичките, най. И умрете, бе! Тупи селяни гадни! Както виждате, тук съм сложил тухли. Не, ня чупи, не! Бошки, телефон е много лаги. Там някой е оставил диамантен блок, който е влизал за да си ги читне. Ама аз ще ги взема и ще ги хвърля в лавата. О, да! Искам ви покажа моя лава капан, който съм направил. Този сервер беше на креатив, ето вижте. Ей тук отдолу, това изкопая. Деца. Ще го махна той. Сега ще видите какво има отдолу. Нещо невероятно. Тухлата се пръсе. Ще долу. Лава! Може леко да ви бъги така. И ще ви пребият нас нахални, гадни и тъпи вилиджари. Ще ви Умрите, бе. Ще отварям печката, бе. Умри, бе, буклук. Умри, бе. Не ще бия с лопатата. Айде, моето момче. Добре. Става нож. Както виждате, намерих къщите. Тук направих един enchanting table. Гледах тук по вилиджърските къщи и направих един кабан, нали? И сам всичко ми беше от Iron. Iron брон, Iron меч, Iron лопата, Iron кирка, Iron chestplate, Iron буш, Iron брони. Всичките брони от Iron. Всичките брони от Iron кирка, Iron лопата, Iron меч, Iron кирка. Майко, много ми бъги телефона, бе, глей. Чупи без да аз да искам. Добре, сигурно, защото е прегрял. И дадът, как да кажа, доведен брат ще ми направи негов поздрав. Кой брат? Еми, да, днес, защото имам рожден ден. Скоро това е дърница, бе. Да, ето, била пекарница. Абе, хора, това. Шупил. Не, бе, не ти, бе. Уважаемите
Ето. И аз ще го поканя в моя сервер. В чест даже намерих 5 обсидиан. Това е добре. И ако се чудите дали съм с платена версия на Mac, съм. Имам специално приложение, което прави всичко безплатно. Торча. О, сега ще набера. Чакай ме. Аз съм много зле. Аз имам, ама. Трябва да си направя една... Браво. What? Ето. Си направя... Къде е бравото? Ето. Така. Ще направя брадва. И ако ще чуете дали ще ме нападнат новите... И да. Ей, тук стана капана, вижте. Ей, тук го бях заложил 15-20 центи. Опа. А пък ей, тук е тази гигантска дупка. А пък аз на тази кула дърти се метнах. Много я мразя тая акация. Качуката, бе, телефона ми забива, бей! Ето, хубаво бяло дърво. Бе, не съм огладнял, що не мога вече. Ще ми трябва много дърво. Ще трябва да направя много букшелфа, за да довърша това. Сещате се. Enchanting Room. Да направя едно покрив дъфове. Или това не е, ще е пълната потия. Еми. Защото аз и хора, този моя си е невероятен. Написах 999 и то ме спамва буквално селото. Аз имам ли кол, бе? Ще трябва да си направя чаркол. Защо чаркол? Какво да сложа? Айде и така. Вим. 4. Слагам 4 дърво. Да стигна. И това чуди. Казвам, имам предвид наистина много. Видяш, съм го правил от слабове. Ей, така е по-год. Аз целият път мога да съм направя такъв. Добре, драги зрители, как ми е бъбната, страшната. Сигурно ще се чудите как ми е името в YouTube. Направил съм го Стивън Ефтич. Точно по името и ма един слаб няма да стигне. Не ще стигне. Трябваше да сложа 5. Защото нямам торчове. Трябва да ходя да копая. О, фаре, бе. Нищо.
Чакай да видим сега колко торчове имаме. О, 31 торча. Ще взема тук на... Не бе! Какви сте с бъгове? Добре, истинската версия на Майнкрафт за телефон лаги като бъв. За малко си хвърля торчовете. Аз бях направил мината, бе. Ти беше... Май гад. Май гад! Майко. Способен тук торч. Да, аз па нямам кирка. Чу. Ни пука. Правя един крафтинг тейбъл. Бошка, аз па нямам. Чу. Грозно. Приложението ми позволява да снимам само 15 минути, затова мисля, че това ще е краят на клипа. Надявам се ви е харесал. Ставете един лайк, пишете в коментарите, не забравяйте да се абонирате. Това беше от мен.